за да влезеш в присъствието на Святия Дух. За да влезеш в присъствието на Царя, ти трябва да се научиш да се жертваш. И днес някой от вас се жертвахте. Трябваше да разпънете плътта, която не иска да се моли. Не иска да повтаря, не иска да се моли на езици, не иска да коленичи. Не иска да прави това, което иска Духът на Господа. И днес това беше просто един пример как когато се жертваш, ти влизаш в едни небесни места, където няма как да бъдеш там, ако не се жертваш. Няма как Святия Дух да дойде върху живота ти, ако ти не станеш жертвеник. Иначе ще имаш само една религия. Идването ти на църква ще бъде религия, губене на време. Християнството ти ще бъде губене на време, ако Духът не е върху тебе. Ако Святия Дух не се движи в твоят християнски живот, Библията казва, че ние или ти си кимвал, що дрънка. Но ако наистина станеш приятел със Святия Дух, ако наистина станеш приятел с присъствието на Исус, ако наистина станеш истински огнен християнин, ти ще бъдеш като Илия на тази земя. Ти ще бъдеш като Мойсей на тази земя. Ти ще бъдеш като апостолите на тази земя. Да не си мислиш, че те не са правили това, което ние днес направихме? Да не си мислиш, че Исус не е правил това, което ние днес направихме? Цяла вечер е стоял в планината, правейки това, което ние направихме днес за един час. Цяла вечер е стоял в планината, в присъствието на царя. И като е слизал помежду хората, само е казвал дума, чудеса, знамения, възкресения са се случвали. Защо? Защото той е бил в присъствието на Исус. В присъствието на Святия Дух има свобода. Затова Исус, като беше в присъствието на своят небесен баща, когато той слизаше при хората, всичко се променяше. И като ти или аз сме постоянно потопени в това присъствие, неща се променят около тебе, ти без да правиш нищо. Хора се благославят около тебе, ти без да правиш нищо. Защото ти ставаш проводник на присъствието на Исус на тази земя. Твои роднини започват да се насърчават или да се изобличават, или да се чувстват гузни и грешни. Защото в тебе е присъствието на небето. И понеже те са в плът и не знаят как да влязат в присъствието му, понеже те са в плът и не знаят как да влязат в тези небесни места, когато ти си бил в тези небесни места, и когато ти си в тези небесни места, когато ти отидеш до тях, тази атмосфера, която е върху тебе, слиза върху тях. И те усещат, че нещо различно се случва, когато ти си около тях. Те усещат, че нещо различно се случва, когато ти идват на гости. Много често, когато някой ми идва на гости, казват: а, усещам нещо различно във вас. Да, различно е, защото на стените са напоени с присъствието на Святия Дух. Пода е напоен с присъствието на Святия Дух. Атмосферата е различна, защото той обитава там. Но как да бъдем хора, които могат да бъдат в такова интимност и дълбочини с Бога? Как? Искате ли да знаете? Кой от вас иска да знае? Ще започнем да четем от Деяния 2 глава, от 1 до 4 стих. Поздравление на всеки, който си е донесъл Библията днес. Бог да го благослови.
Святия Дух слиза върху апостолите. Кажи, Святия Дух слиза върху мене днес. Амин. Амин. Обърни се до човека, до себе си и кажи, Святия Дух слиза върху тебе днес. Бъди готов. Амин. Халелуя. Първи стих казва: И когато настана денят на Петдесетница, те всички бяха на едно място. Те всички, това са учениците и апостолите, бяха на едно място. И внезапно шум от небето, като фурченето на силен вятър, изпълни цялата къща, където седяха. И им се явиха езици, като огнени, кажи огнени, които се разделяха и застанаха по един над всеки от тях. И те всички се изпълниха със Святия Дух и почнаха да говорят на други езици, според както Духът им даваше способност да говорят. Какво се случи в тази история? В тази история учениците и апостолите бяха в едно място. Но изведнъж шум, кажи шум, от небето дойде върху тях. И Библията казва, че огнени езици ги изпълниха. Огнени езици. Кажи, огнени езици дойдоха върху тях. Ние видяхте, че днес се молихме на огнени езици на това място. Усетихте ли как минаха 2 часа? Даже 2 часа и половина. Усетихте ли? Божието присъствие, секундите минават. Да, в момента е 3:30. Започнахме 2 часа. О, 2 часа. Извинете, обърках се. 1:30. Простете ми, не ме разпойте. Само ще отида на кръста вместо вас. 1:30. Пак е нещо. 1:30. Вкъщи 5 минути едва издържаме. Понякога даже 5 минути са много. Тук 1:30. Защо? Защото имаше огнени езици на това място. Започнахме службата с огнени езици. Пребъдвахме, молихме се с огнени езици, понеже Библията казва, че огнените езици назидават духа ти. Не плътта ти. Духа ти. Плътта ти не иска да се моли. Плътта ти не може да търпи 2 минути в молитва. Но когато ти се назидаваш, когато ти се молиш в огнени езици, духът взима контрол над тялото ти. Духът взима контрол над християнският живот. Духът взима контрол над вярата ти. Ето защо има християни и християни. Защото ините са духовни, другите са плътски. И духовните разбират нещата по духовен начин, защото те са огнени. Кажи, огнени. Огнени. Защо Святия Дух сляза върху учениците в денят на Петдесетница като огън? Защо като огън? Защо огън? Не може ли да слезе като нещо друго? Пушък. Черен пушък. Но той сляза като огън в денят на Петдесетница.
Ние знаем, че Святия Дух не е огън, Святия Дух не е гълъб, Святия Дух не е пушък. Но Бог иска да ни каже нещо тук. Бог иска да ни покаже нещо тук. Защото преди Святия Дух да слезе като огън върху учениците, тези същите ученици бяха страхливци, болнавци, грешници, мошенници, измамници, крадци, религиозни, невярващи, предатели, отказваха се от Исус, предаваха Исус. Петър три пъти се отрече от Исус. Тома, неверник, не вярваше, че Исус възкръсна. Всички избягаха, всички се скриха и се страхуваха и трепериха. Но когато огънът сляза върху тях, Библията казва, че в същия ден огънът, когато сляза върху тях, Петър се изправи, започна да проповядва и 3000 човека се спасиха. Представиш ли се от една проповед 3000 човека да се спасят? Същият Петър, който се отказа от Исус, без огънът на Святия Дух. Но същият Петър с Святия Дух и с неговият огън вече спасява 3000 човека с една проповед. Една и съща личност, но има нещо променено в него. Петър без огънът на Святия Дух и Петър с огънът на Святия Дух. Петър без огънят на Святия Дух бяга и се отрича от Исус. Колко пъти сме били като Петър? Моля ви се, аз поне съм бил 700 пъти сигурно като Петър. И съм се отричал от Исус. Но със Святия Дух, Библията казва, че помазанието на Святия Дух те прави да бъдеш като див вол за Господа. Див вол за Господа. Какво е вол? Волът е животно, което работи. То няма умора, а камо ли ако е див? Двойно повече няма умора. И помазанието, огънът на Святия Дух те кара да нямаш умора за Божиите работи. Огънът на Святия Дух те прави да нямаш умора, да нямаш страх. Волът не се страхува от нищо. Силно животно. Мощно животно. Биотрактор. Нещо време използвали машини. В това време се използвали волове. За да орат, за да правят всичко това. За да дърпат тежести. И Библията казва, че помазанието, огънът на Святия Дух те прави като вол. Ей, не си мишка! Ако огънът е в тебе, ти ставаш вол. Нямаш умора. Нямаш страх. Не можеш да кажеш не мога и не знае, не искам. Огън. Огънят е символ на Божието присъствие. В Изход 3 глава, 2 стих, виждаме как горящата капина гори пред Мойсей. Огън. Горяща капина. И Бог говори на Мойсей от тази горяща капина. Огънят е символ на Божието присъствие. И като видиш, че някой е огнен за Господа, това говори, че този човек има Божието присъствие върху себе си. Не е луц. О, не е луц. Не можеш да докоснеш огън и да не се опариш. Не можеш да видиш огнен християнин и да не усетиш топлина и огън в него и ако има някой змия в тебе, ау, да не каже. Огненият християнин променя атмосферата. Огънят е символ на Божието присъствие. Виждаме, че присъствието беше и в облака, и в огнения стълб, които водиха евреите по пътя им, когато минаваха през пустинята, когато излизаха от Египет. Огън имаше там. Огънят светеше нощно време и те виждаха пътя в пустинята. Представяш ли да си пустиня без ток и без фенер? И те бяха там, в пустинята, без фенери.
без крушки електрически, без кули, но Бог изпрати огънят си. Имаше огън с тях, за да им свети и да ги топли. Понеже в пустинята, ако през деня е 40 градуса, когато слънцето залезе, когато пясъка изтини, става студ. Става голям студ в пустинята. И ем слънцето им ем огъня им светеше, ем огъня ги топлише. Във видението на Езекиил имаше едно видение. Езекиил 1 глава 4 стих казва: видях, че вихрушка идваше от север, голям облак и пламнал огън, а около него сияние и сред него се виждаше нещо наглед като светъл метал от средата на огъня. Това беше едно видение, където Бог се разкри на Езекиил и той вижда, и той казва, че видя огън, когато Бог дойде. Огън. Затова виждаме, че когато Святия Дух слезе като огън в денят на Петдесетница, това символизира, това показва, че присъствието на Святия Дух е слязло. Присъствието на Бог е дошло. Халелуя! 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 В Стария Завет огънят слизаше върху скинията и жертвеника. Тук ли сте? Следите ли ме? В Стария Завет огънят слизаше върху скинията и върху жертвеника. Чувате ли ме? Жертвата на Илия и огън върху алтара. Имаше една история, където Илия трябваше да се състезава с фалшивите пророци на Изавел. И тогава Илия каза: добре, жертвайте вашите жертви на вашият бог Ваал и се молете, ако е истински Бог, да изпрати огън върху вашата жертва и да изгори. И аз ще го направя с това моят Бог, Яхова. И на когото Богът изпрати огън върху жертвата, той е истинският Бог. И фалшивите пророци на Езавел и на Ваал жертваха, викаха, удряха се, нараняваха се. А Илия им се присмиваше и им казваше: май вашият Господ, вашият Бог е заспал. Но тогава Илия отиде, направи някои неща, сипа вода, наради камъни и се помоли. И Библията казва, че огън от небето сляза, физически огън от небето сляза, изгори жертвата на Илия. И всички, целият народ позна, че Богът на Илия е истинският Бог. Огън слизаше върху скинията на Мойсей. Огън слизаше върху скинията на Мойсей. Когато Бог искаше да говори с Мойсей, той слизаше като огън в скинията. И когато всички виждаха, че огънът е там в скинията, те разбираха, че Бог иска да говори с Мойсей и разбираха, че Мойсей ще им каже нещо от името на Бога. Какво слизаше? Огън. Какво сляза в денят на Петдесетница? В Стария Завет ви казах, че огънът слизаше върху олтар и върху скиния. След това скинията я смениха за храм. В Новия Завет, тук е ключът на всичко. Къде си за този огън? Искате ли да знаете? Къде слиза този огън? В Новия Завет огънят слиза върху човек.
Защото Той е храм или скиния и е жертвеник. В Новия Завет ти си скинията. В Новия Завет ти си храмът. В Новия Завет ти си жертвата. В Новия Завет ти си жертвеника. И Святия Дух и Неговият огън слиза върху тебе. В Новия Завет вече няма храм. В Новия Завет няма жертвеник. В Новия Завет няма жертви. В Новия Завет има човек, който Бог го е обърнал да бъде всичко, което е заместило вярата на човек към Бога. В Стария Завет имаше предмети, сгради, жертвеници, които Бог се разкриваше там. Но в Новия Завет Бог се разкрива вътре в тебе. В Новия Завет Бог слиза върху тебе. 1 Коринтяни 6:19 казва: или не знаете, че вашето тяло е храм на Святия Дух? Не знаете ли, че вашето тяло е храм на Святия Дух? И това означава, че онзи огън, който слизаше в храма и в скинията, днес може да слезе върху тебе. Онзи огън, който слизаше в скинията и в храма, за да си общува с Мойсей, днес същия този огън иска да слезе върху тебе, за да може същия този Бог да си общува и с тебе. Но готов ли си да бъдеш скиния? Готов ли си да бъдеш храм на Бога, а не дискотека? Готов ли си да бъдеш храм, а не публичен дом? Готов ли си да бъдеш храм, а не барче или кафене? Готов ли си да бъдеш храм, а не нещо друго? За да може този огън да слезе върху тебе, ти трябва да станеш храм. Ти трябва да станеш скиния. В Римляни 12:1 се казва: и така, моля ви, братя, поради Божиите милости, да представите телата си в жертва жива, свята, благогодна на Бога, като ваше духовно служение. И ако ти си духовен християнин, това означава, че твоето духовно служение е да представиш тялото си като жертва, за да може огънят, който сляза върху жертвата на Илия, да слезе и върху твоя живот, за да може всички около тебе да видят, че Бог е истински реален, че този Бог, в който ти вярваш, не е умрял, че този Бог, в който ти вярваш, е истински. Готов ли си да станеш жертвеник? Готов ли си да се жертваш, за да може огънят да дойде върху тебе и хората да кажат: това е истинският Бог? Готов ли си да се жертваш за другите? Да жертваш тази плъц? Да жертваш този твой суетен живот? Да жертваш тези амбиции, суетни, горделиви, несмислени, безбожни? Готов ли си да се смириш и да облечеш дрехата на слуга? Да махнеш тази горделива дреха върху себе си. Готов ли си да се разпънеш? Това момче е немец. Намери го пред църквата, пиян, другиран. Започнах да му говоря, да му проповядвам, да го водя в молитва. Покая се, получи освобождение, но е това, което ми каза преди малко. Той ми каза: аз не мога да се оправя. И ми каза, че той не вижда как може живота му да се оправи. Но аз му казах: вярваш ли? Има разлика от това да видиш и да повярваш. Ние искаме да видим как Бог на благославя, но можеш да повярваш, че Бог те благославя.
Ние искаме да видим как Бог ни изцелява, но можеш да повярваш, че Той те изцелява. Ние искаме да видим как Бог ни дава това, от което имаме нужда. Дете, жена, къща, коли. Искаме да го видим, но можеш да го видиш преди да го видиш. Можеш да го видиш с очите на вярата. Вярата има очи. Вярата има очи. Имаш ли очите на вярата? Виждаш ли нещата по различен начин? Но аз вярвам, че в момента това момче, докато е под тази атмосфера, той е получавал освобождение. Защото той беше много зле, след молитвата очите му светнаха, но той не знам колко време е употребявал тия неща. И в момента той е в спа център, тук на това място. И след службата ще го видите различен в името на Исус. Халелуя! How are you? You are okay? How you feel? Good? За да влезеш в Божието присъствие, трябва да се жертваш. Разбирате ли какво ви говоря? Няма присъствие без жертва. Няма огън без жертвеник. Няма огън без жертвеник. Искаш ли огън? Искаш ли Бог да дойде? Искаш ли Бог да се прояви? Искаш ли Бог да ти се разкрие? Искаш ли Бог да те снабди? Искаш ли Бог да те изцели? Искаш ли да видиш движението на Бог? Ако не станеш жертвеник, той няма как да дойде. Или я направи жертвеник и така огънът сляза. Бъди жертвеник в дома си за твоят партньор. Бъди жертвеник в дома си за твоите деца. Бъди жертвеник в дома си за твоите близки. Бъди жертвеник в твоето работно място за твоите колеги, за да може огънът да слиза върху тебе и да променя всичко около тебе и хората да кажат: това е истинският Бог. Това е истинският Бог. Ти като храм на Святия Дух и жертва на Бога трябва да имаш в себе си какво? Огън. Огън, хора. На много християни им липсва огъня, не знанието. На много хора им липсва огънят, не говореното. На много хора им липсва огънят, не идването на църква. Огън. Не четенето на Библия. Огън. Това са хубави неща. Но ако ти нямаш огън в себе си, ти си религиозен. Губиш си времето. Християнството е нещо много свръхестествено. Християнството е нещо много над естественото, което ти разбираш. Християнството е нещо много дълбоко, много чудовато, много неразбираемо за суетния светски ум. Християнството е нещо, което плътта не може да осъзнае. Християнството е нещо, което умът ти, ако не е обновен, не може да разбере. Християнството не е да отидеш да запалиш свещ и да се кръстиш през Дева Мария и Свети Петър. Това не е християнство. Това са традиции и религиозни форми. Християнството е това, което апостолите правиха. Чудеса, знамения, говорене на езици, усещане на Божието присъствие. Хей! Кога си усещал Бог, когато си палил свещ? Не, ти не усещаш Бог, усещаш топлината на свеща. Но днес някои от вас усетиха огън и ще усетят огън на това място. Святия Дух и огън. И тук искам да отворя една скоба. Всички сте чували този известен стих, където Йоан Кръстител беше казал: и след мен идва друг, който ще ви кръсти със Святия Дух и с... какво беше? Огън, нали така?
Всички сте го чували това нещо. Това е в Матей, където се казва Йоан Кръстител беше преди Исус. Той кръщаваше с вода и той каза: аз ви кръщавам с вода, но след мен идва друг, който ще ви кръщи с Святия Дух и с огън. Но тук има едно объркване. Понеже когато Йоан Кръстител е казал това нещо, той не е имал предвид този божествен огън, за който аз ви проповядвам днес, а той е имал предвид огънят на ада, огънят на гиената. И когато той го е казал това нещо, той ще ви кръсти или със Святия Дух, или е показвал огънят на гиената. И ако приемеш Святия Дух, това означава, че ще бъдеш спасен, но ако не го приемеш, отиваш в огъня на ада. Защото след тези думи той започва да казва, че той идва да изчиства хамбара си, да съди. Затова, че има два огъня, които ще дойдат върху живота ти. Огън от небето или огън от ада. С кой огън ще живееш, зависи от тебе. Небесният огън те прави да бъдеш силен. Небесният огън те прави да бъдеш горещ. Небесният огън те прави да не се отказваш. Небесният огън те прави да бъдеш верен. Небесният огън изцелява чрез тебе. Небесният огън проповядва чрез тебе. Ако в мене няма днес огън, аз не мога да ви говоря. Аз съм много скромен човек. Жена ми понякога ми се сърди, че не говоря. Но когато огънът идва върху мене, аз не мога да спра. Когато идвам тук отпред, аз не съм това, което съм вкъщи. Защото огън идва върху мене. И говоря неща, които никога не съм ги мислил. Защо? Защото огън има вътре в мене. И като в тебе има огън, ей! Ще бъдеш различен. Ще бъдеш различен. Ако не достигнеш до мястото, където сърцето ти да гори за Исус, той никога няма да ти се разкрие. Чули ме? Ако не стигнеш до място, където сърцето ти да гори за Исус, Исус никога няма да ти се разкрие. Искате ли да ви го покажа това в Библията? Ето защо има хора, които никога не са чули, не са видяли, не са усетили нищо от Исус, защото не са достигнали сърцето им да гори за Него. А и Той не им се разкрива. Защото Той какъв е? Сърцевидец. Той не гледа на лице, не гледа на боя, не гледа на пари, гледа на сърце. И ако сърцето ти не гори, ако сърцето ти не е огнено за Него, ти никога няма да видиш Исус разкрит пред тебе. Нека да си отворим Библията на Лука 24 глава 13 стих. Исус се явява на двамата ученици по пътя за Емаус. Тези, които не знаят тази история, след възкресението на Исус, след смъртта на Исус, ето тези ученици също. Понеже в тази история още Святия Дух не беше слязал в денят на Петдесетница. Още огънят не беше слязал върху учениците. Още огънят не беше дошъл върху апостолите. И след смъртта на Исус, след гроба, след когато Мария отиде на гроба и ангели се явиха, тогава, точно тогава, двама от учениците на Исус решиха да се прибират обратно от дома си, да изоставят всичко това, което правиха с Исус, защото техният Месия, техният лидер умря. И те решиха да се прибират обратно от дома си. Но вижте какво се случи. И ето в същия ден двама от тях отиваха в едно село на име Емаус, отдалечено на 60 стадия или 11 км от Ерусалим. Вау, представиш ли си 11 км да вървиш пеша? Това направи Исус с тях. Той вървя 11 км с тях. А ти си мислиш, че няма да върви с тебе през целия ти живот. И те разговариваха
разговаряха помежду си и за всичко това, което беше станало. Те си говориха за разпъването, за това, което стана, как го биха, как умря, какво ще стане сега, къде ще отиваме, какво ще правим. И докато разговаряха и разискваха, сам Исус се приближи и вървеше с тях. Но силата на очите им бе отслабнала, за да не го познаят. Исус беше с тях, но техните очи не го разпознаха. Те не можаха да разпознаят Исус, че това е Исус. И той им каза: какви са тези думи, които разменяте помежду си по пътя? И те се спряха натъжени. И един от тях на име Клеопа му отговори: нима само ти ли си пришелец в Йерусалим и не си узнал това, което стана тези дни? И ги попита кое е. Виж Господ как ги изпитва. Той знае много добре какво е станало. Той беше главният артист там. Той беше главната роля във всичко това. Но изпитваше ги. Какво? Понякога Бог те изпитва. Той знае много добре какво е. Но те изпитва. Иска да види какво ще кажеш ти. Иска да види какво се крие в тебе. Един от тях на име Клеопа каза: а те му отговориха: станалото с Исус Назарянина, който беше пророк, силен в дело, сило пред Бога и пред целият народ. И как нашите главни свещеници и началници го предадоха да бъде осъден на смърт и го разпънаха. А ние се надявахме, че той е онзи, който ще избави Израил. И освен всичко това, вече и трети ден, откакто стана това. При това и някои от жените измежду нас ни смаяха, като отишли рано сутринта на гроба и не намериха тялото му. Дойдоха и казаха, че видели видение на ангели, които казали, че той бил жив. И някои от онези, които бяха с нас, отидоха на гроба и намериха всичко така, както казаха жените, а него не са го видели. А той им каза: о, неразумни, мудни по сърце, да вярвате във всичко, което са говорили пророците. Не трябваше ли Христос да страда, така да влезе в своята слава? И като почна от Мойсей и от всички пророци, им тълкуваше писанието за него във всичките писания, и приближиха се до селото, в което отиваха, а той се държеше, като че отива по-надалеч. Понякога Исус ще се държи по такъв начин с тебе, сено ще те остави. Сено ще продължи без тебе. Но той само чака да кажеш: не, остани с мен. Той се държеше. Защо? Защото той е джентълмен. Той не е нахалник. Той чака да го поканиш. Той иска да дойде с тебе в твоя дом. Той иска да се храни с тебе. Но той чака да кажеш: ела в дома ми. Ела в живота ми. Той е джентълмен. Най-големия джентълмен. Колкото и да те обича, ако ти не го поканиш, той няма да дойде. Само един нахалник и тартор би направил това нещо. Нашият Бог не е тартор. Той има цялата сила на вселената, на света, на земята, под небето, върху небето. Всичко е в неговите ръце. Но той чака твоята покана. Библията се казва: аз хлопам на вратата на твоето сърце и ако ми отвориш, ще вляза. Ей, той има силата да счупи вратата и да те изхвърли заедно с вратата вънка. Той казва: аз хлопам и ако ми отвориш, ще вляза. Не, че той не може да мини през вратата. Не, че той не може да изкърти вратата. Не, че той не може да направи вратата да изгори за секунда. Може. Но той иска ти да му отвориш, ти да го поканиш, за да дойде, да седне и да вечеря с тебе. Но те го задържаха и казаха: остани с нас, защото и при вечер и денят вече е превалил. И той влезе да остане с тях. И гато седнаха с тях на трапезата, халелуя, взе хляба и благослови и разчупи им го
и го подаде. Тогава очите им се отвориха и те го познаха. Алелуя! А той стана невидим за тях. Вау! И 32 стих казва: и разискваха помежду си, не гореше ли в нас сърцето ни, когато ни говореше по пътя и когато ни тълкуваше писанията. Сърцата им горяха, затова Исус им се разкри. Ако твоето сърце днес гори за Него, Той ще ти се разкрие. Ако твоето сърце гори за Божиите работи, Бог ще ти ги разкрие. Затова, ако сърцето ти не е горящо за Него, Исус няма да ти се разкрие. Ще имаш един Исус, който си чувал от хората. Ще вярваш в един Исус, който говорят само пасторите. Ще вярваш в Исус и за някой си Господ, който всъщност никога не си срещнал. И някои хора вярват в такъв Исус, който никога не са срещнали. Исус е реален. Исус е жив. Исус чака да го поканиш. Исус иска да го извикаш днес в твоя живот. И ако днес сърцето ти гори за Него, Той ще ти се разкрие. Ако днес сърцето ти гори за Него, днес ще ти се разкрие. Гори ли сърцето ти за Исус? Гори ли сърцето ти за Исус? Бъди искрен, кажи: гори ли сърцето ти за Исус? Защото ако е не, ако е не, ще имаш проблеми. Библията казва и те пита днес: гореш ли си? Гореш ли си? Защото в Откровение 3:15 се казва: така, понеже си хладък, нито горещ, нито студен, ще те изпуя от устата си. Гореш ли си? Има ли огън в тебе? Сърцето ти гори ли за Господа? Защото ако не си горещ и ако не гориш за Господа, ако огънът на Святия Дух не е върху тебе, Библията казва, че ще те изпуе от устата си. Бог не иска да сме хладки. А, вярваш сега? Да, вярвам в Дева Мария, Исус и Свети Петър. Това е хладкост. Вярваш ли в Исус? А, вярвам, да, идвам там на годината два пъти на църква. Това е хладкост. Библията казва: по-добре да си студен, отколкото хладък. По-добре да си като Него в света. Ето, Той беше студен. Аз бях студен, когато взимах наркотици. Не бях хладък. Бях радикално с дявола. И като бях студен, радикално с дявола, точно тогава Бог ме срещна. И някои хора са толкова хладки. Ем си единия крак с Бога, ем си единия крак с дявола, ем си единия крак с Святия Дух, ем си единия крак с мамона, ем си единия крак с Отец, ем с другия крак с Сатана. Ей, не може така. Библията казва, че не може да служиш на двама господари. Това е точка. Или служиш на Бога и живееш за Бога, или служиш на дявола, без да осъзнаваш и живееш за дявола, без да го искаш. Защото дявола не е като Исус джентълмен. Той не е нежен. Той е нахален. Той е чудовище. Господ да го смъмри в името на Исус. Той няма да те пита: ей, ще вярваш ли в мене? Ще те изяде, за да повярваш в Него. Ще те разруши, за да не идваш на църква. Библията казва: дявола дойде, за да открани, за да заколи, за да погуби. Но Исус казва: аз дойдох, за да ви дам вечен живот. Вечен живот! Защо Исус казва: по-добре да си студен, отколкото хладък? Защо?
Буквално той ти казва, по-добре да си в момента в света наркоманин, далеч от мене, да не знаеш за мене, отколкото да си играеш с християнството. Защо? Защото в момента, ако дойде Исус и той извика към Исус, ако това е последният му час, ако това е последният му ден на земята, и понеже той не е чувал за Исус и е бил студен, и извика и каже, Исусе, прости ми, не знаех къде си, ще го спаси. Но когато ти от 50 години си чувал за Исус и от 20 години идваш на църква и от 5 години Библията ти стои в прах, и викаш към Него, когато дойде болката, викаш към Него, когато дойде трудността, тогава той ще каже, хей, ще ти сплюя от устата си. Гато той е искал да бъде жертвеник, гато той е искал да слиза върху тебе, за да може другите около тебе да бъдат запалени с огън. Ти си бил нещо друго. Гато той е искал да бъдеш негов храм, ти си бил храм на някой друг. Ето защо той казва, бъди горещ. Няма средно положение. Ама чакай, нека да бъдеш, бъди християнин там, ама не чак толкова, бе. Е, като демоните. И демоните вярват в Господа, казва Библията. И демоните вярват, даже треперят като го виждат. Ама си правят и си живеят живота както си искате. И някои хора са като демоните. Вярват и треперят, ама си правят каквото си искат. Но горещите хора, те не живеят за себе си. Горещите християни, тях не ги интересува кой какво ще каже, когато той е в духа. Горещите хора запалват другите около себе си. Горещите християни променят атмосферата. Когато ти си горещ, е много по-лесно нещо да се измие върху теб. Днес Бог ми проговори нещо. Взех да мия една чашка, да се направи кафе или лъжицата, обаче имаше петна. Беше мръсна чаша, имаше лечеше петното от кафе. И взех да я мия. Пуснах студената вода. Мия, нищо не става, петното стои. Не излиза. Обаче пуснах горещата вода. И бе само докоснах лъжичката в горещата вода, петното изляза само. И някой от нас сме студени води. Студени води. Петната стоят там в душите ни. Петната стоят в умовете ни. Петната стоят навсякъде. Защо? Защото водата в тебе е студена. И тя не изчиства, не измива. Но когато водата в тебе стане гореща, петната излизат много лесно. Защо Бог иска да си горещ? Огънят оформя златото и желязото. Огънят. Огънят оформя стоманата. Колкото и да е закоровяло сърцето ти, колкото и да си стоманен, колкото и да си железен, колкото и да си невярваш, колкото и да си нещо, което с чук и с ръце не може да се сгъне, огънът на Святия Дух го прави да се стопи като нищо пред него. Библията казва, че планини се разтапят пред Господа. Ей, не знам каква планина си. Не знам какво желязо си, не знам цинк ли си, алумин ли си, бакър ли си, какво си, но когато Святия Дух идва върху тебе, ти се разтапяш и отваряш сърцето си, както никога до сега, защото в Неговото присъствие има пълнота от радост, в Неговото присъствие има живот, в Неговото присъствие има надежда, изобилие, изцеление, в Неговото присъствие има всичко, което си търсил до сега в този свят. Ела в присъствието на Господа и огънят му ще те изчисти. Отвътре навън. Отвътре навън. Само един огън може да изчисти
всичко, което е направено в тебе. Не красивите думи, не 5-часовите проповеди на някой, който няма огън. Аз съм чувал хора, говорят толкова дълбоки неща, които за първи път чувам в живота си, но без огън са кимашно дрънка. Без помазание няма ефект в живота на хората. Огънят държи змиите и хищниците далеч. Ако си в една гора и когато запалиш един огън, какво става? Вълците не могат да дойдат заради огъня, страхуват се от огъня. Ако си в нивата и запалиш огън, какво става? Змиите бягат заради огъня в нивата. И хората по такъв начин гонят змии. Тези, които се занимават с ниви, палят огън и змиите бягат заради огъня. И когато ти си огнен, змиите ще бягат без да ги гониш. Библията казва, нечестивият бяга без да го гони някой. Когато някой ви напуска, бягат, защото има нещо нечестиво в тях. И огнят, който е в теб, ги дразни, некомфортно им е, защото в тебе има огън, който ги изгаря. В тебе има огън, който ги изобличава. В тебе има огън, който ги поправлява. В тебе има огън, който дразни демоните в тях. В тебе има огън, който кара змиите в тях да бягат. Един Божий служител, Дейвид Уилкърсон, пътува с градски транспорт или с влак, обаче той е толкова изпълнен с Бог. И си седи. Седи си. Обаче в купето има още други хора с него. Той си седи, гледа си през прозореца. Обаче по едно време един човек му казва: престани! Вика върху него. Какво ми правиш? Защо ми го правиш това нещо? И Дейвид Уилкърсон казва: нищо не съм ти направил, нищо не съм ти казал. И хората казват: да, господине, ние сме тук, човека нищо. Не, ти ми правиш нещо, караш ме да се чувствам грешен. Огънят в него го изобличава. Той без да говори. Чувствам се омразен. Някои хора около тебе се чувстват некомфортно, защото в тебе има огън, който ги изобличава. В тебе има светлина, която кара тъмнината в тях да изпъква. В тебе има светлина, която кара нещата да излизат наяве. Огънят топли, огънят свети. Ето защо Господ иска да бъдем огнени християни. Огнени християни, горещи за Господа. Моят апел и моята молитва днес, моля се да видя всеки един от вас горещ. Горещ за Исус. Горещ за Господа. Не хладък, не студен. Моля ви, не си губете времето в църквата. Не си губете времето в света. Не си губете времето. Не умирайте и не отивайте в ада, докато сте в църква. Моля ви, бъдете горещи! Бъдете горещи! Господ не за подигравка. Господ иска да бъдеш Негов инструмент в ръцете. Господ иска да те употребява. Господ иска да бъдеш нещо, което Той използва на тази земя. Той иска да види първо как сърцето ти гори за Него. Не само физиката ти, не само тялото ти, не само ума ти да гори за Него. Защото някои сме при Исус заради нуждата си, не защото го обичаме. Някои сме при Исус заради традицията си. Мама и тати бяха християни, аз съм християнин. Затова много е важно ние да научим децата си не да имат традиция християнска, но да имат среща с Исус. Истинска среща с Господа. Не да бъдем християни, защото Петко е християнин.
Не да бъдем християни, защото Исус ще ни бъде талисман. Отивам ли на църква, понеделник вече ще ми е добре. Бог не е талисман. Някои хора слагат Библията в колата, за да може колата да не изгори. Е да, ама колата гори, Библията не гори. Много пъти съм виждал такива случки. Катастрофи, колите горят, изкарват, Библията не гори. Не си мисли, че християнските неща са талисман. Ей, Бог гледа сърцето ти. Бог гледа сърцето ти. Бог гледа сърцето ти. И аз се моля днес този огън, който приехте на това място, да остане във вас. Амин. Амин.